This film has everything. Everything? Адреналин или романтика? Do you want to make it out or? Nope. Yes. Доза хумор или смайващи каскади? Райан Гослинг или Емили Блънт? It's Holstis. За всеки по нещо в една свежа вечер за двама само в Cinema City. Скачаме във филма с предпремиерна прожекция на Каскадьорът, Welcome Drink, шоколадов комплимент подарък и томбола за награди. Само на 24 април във всички локации от веригата. Билети на касите и онлайн на cinemacity.bg. Побързайте, местата са ограничени.